Здравейте, приятели! Днешното видео ще правим слаймове. Долу на братовчет канала ще има още едно видео за слайм, но в това видео ще го направя аз, но в неговото видео ще го направи той. Да. Продуктите не са много, мисля, че почти всеки ще ги има. Сега разтворихме боракса, защото аз имах боракс и го изгубих. Да. Но сега разтворихме в това шише и мисля, че ще се разтвори малко трудно, защото е със студена вода. Да, нека да започваме. Така, нужните продукти са лепило. Аз ще ползвам крем за лице, защото слайма така става по-разтегателен. Чакайте така. Лъжица, купа и боракс. То няма други неща, които да трябват. И ще ползвам малко цвят. Още зелен. Нека да започваме. Аз да го разтварям ли? Добре. Първо изсипваме лепилото. Да го разтворих. Трябва да няма такива прашинки. Така изсипахме лепилото и го оставям настрани. Извинявам се, че го чуете този звук. Сега ще трябва да сипим крем. Няма значение колко. Колкото повече, толкова по-разтегателен. Да. Така. Ти си майче малко прекали. Не. Звука на тази слъжица е ужасен, но нямам такива гумени. Разбъркахме го. Сега ще се опитам да махна малко цвят. Не знам как. Аркан, как да го направя? Не знам. Той не пуска. Изобщо. Чакай. Имам идея, ама нямам нужда сега тук. Ще спрем. Да. Те, приятели, измислих начин и мисля, че стана малко зелено. Ще слагам такива. И после ще ги махна, разбира се. Да е хубаво. Не се Май толкова е достатъчно. Не знам как искаш. Какъв цвет ще си направиш? Зелен. И аз зелен. Аз обичам зеленото. Супол. Супол. Има ли още такива работи? Трябва има още едно. Ето го. Арка, може да ми дадеш салфетка? Да. Падна. Винаги. Вижте, хора, това нещо. Така. И сега ще видим боракса как се получи. Да, съм го Дали разтворих. работи. Мисля, че е готово. И сега ще проверим дали се е разтворил както трябва или това е чист фейл. Защото все пак го правя със студена вода. Получава се. Да, получава се. Супер! Yes. Много яко получава се. Чу ли този звук? Да, сякаш някой пръгна. Yes, получава се. Най-добре съм го разтворил. Вау! Ей, кати гадния звук. Да. Приятели, слаймът ни е почти готов. Или си го Трябва да добиш. дереш всичко чинията. Или да почна да го мачкам в ръце. Както искаш. Че ще ти приготвя салфетка. Не, че ще ми трябва много, ама... Ето го слайма за сега. Малко син стана. Мисля, малко е син. Нищо. Като на паста за зъби. Да. Хора, ето го. Слайма. И се разтяга. Обаче е доста липков. Много я. Много се разтяга. Ясно
мисля, че е първо. Та, приятели, ето готовия слайм. Получи се супер як. Много се разтяга. И да, горе-долу това беше видеото от мен. Ако ви е харесало, дайте палец нагоре и се абонирайте за моя канал и за неговия канал. Довиждане и ще се видим в следващото видео. Чао!